защото ТСХ дава информация за един месец назад. И нормалната стойност е до 2,5. Не мога да кажа дали диагнозата е болест на Хашимото, въпреки че виждам, че автоматизацията е добавила тази диагноза. Не ми е ясно защо. Сега ще запиша да го проверя това. Ако пациента може да сподели дали е имал някога правена ехография в миналото или биопсия, които да наклонят везните за болест на Хашимото, но на този етап бих казал само, че е хипотериодизъм на базата на това, което има. Определено тези оплаквания тук, които са свързани с храносмилането, особено тези в началото, ще му нарушават качеството на живот преди, по време и след храна. Да, значи автоматизацията се е объркала. Аз ще проверя защо така се е получило. Даже вече си записвам. А ето тези тук оплаквания определено ще му нарушат общуването, самочувствието, чувството на срам, на вина. Това тук ще му наруши съня. Общо взето виждате една комбинация от оплаквания и изследвания, които не само нарушават физическото тяло, но нарушават и психиката и самооценката на човек, защото това да нямаш енергия през деня, да не можеш да си свършиш обективно и изцяло задачите, целите, които си поставил. Тук гледам, че има и визуални оплаквания.